1, 2, 1, 2, 3, 4. Започвате да ключите и играете. Айде за гориво да има. Айде. Колата не става толкова, бе. Ето те. Децата за Бога това. Любов и внимание, вие сте тук, за да потвърдите съвсем отговорно своето взаимно съгласие да сключите граждански брак. Миговете на щастие са израз на безкрайната любов и отдаденост на един към друг. Това е най-прекрасният ден във вашия живот. Този незабравим момент ще носите в сърцата си завинаги. Уважаема Златомира Янакиева Василева, вземате ли за свой законен съпруг Ангел Илиев Колев? Да. А вие, Ангел Илиев Колев, вземате ли за своя законна съпруга Златомира Янакиева Василева? Да. В изпълнение на взаимното ви желание и представените редовни документи е съставен акта за граждански брак. Моля младоженците и техните кумове да го подпишат. Съгласно закона и предоставените ми правомощия от кмета на община Асеновград, обявявам гражданският брак между Златомира Янакиева Василева и Ангел Илиев Колев от днес нататък официално семейство Колеви за сключен. Уважаеми близки и приятели, събрали сме се днес тук, за да приветстваме създаването на едно ново семейство, това на Ангел и Златомира. С много любов, доверие и уважение един към друг, те ще изживеят заедно живота си като съпруг и съпруга. Скъпи младоженци, днес вие полагате основите на един нов, още по-стойностен и достоен живот. Нека силата на красотата, доверието и мъдростта обединят сърцата ви в създаването на здраво и сговорно семейство. То е
онова таинство, което изпълва живота с радост и хармония, топлина и сила. Съхранете уважението към вашите родители за това, че са ви отгледали и днес те ви благославят за щастлив семейен живот. Скъпи родители, пред вас стоят вашите отдавна пораснали деца, най-голямото богатство в живота. Приемете с обич и доверие младото семейство, предайте му мъдростта и опита си натрупан с годините. Бъдете свидетели на най-хубавите мигове в живота им. Честита ви радост! Уважаеми кумове, за вас е чест и морална отговорност да сте пред закона свидетели на младоженците, на тяхното желание да създадат семейство. Бъдете и занапред добри приятели и техни съветници. Честито кумуване! Скъпи младоженци, запазете като най-свидно богатството, светлите мигове, топлината и радостта на този ден и нека в идните години на съвместния ви живот те ви сгряват и поддържат чудният огън на святото семейно огнище. Честито! Ще се приближа. Нека любовта ви никога не угасва, нека никога не остарявате един за друг и идните ви години заедно да растат. На здраве за любовта, която ви събра. Кой беше по-голямо значение? Аз на мен беше казвам, че златите. Ето казвам, ама той ще така видимо, нали? Абе, видимо. Злати и ти да чупи по-голямото парче. Ти ще носи парите до къща. Аз... Добре дошли на всички приятели, роднини, семейства, случайно наши пиянки и така нататък. Като дойдете в Копенхаген, българското е много трудно да се намери. Обаче може да го намерите всичкото събрано в един човек. Колевич. Така му викаме ние, Колевичето. Чочо, ангел Колев. Този човек, значи Ева на родителите му, вие сте го отгледали това да е бухем. Този човек не той се радва на живота, живота се радва на него. Обаче пухта. Мале, родители, това е ловецко класа. Вижте какъв мъж е падала. Както ни попали той по цял ден на дивана. Едни предета 3 месеца ги слага и още си сложени. А какво да правим? Но все пак, живи и здраве да сте, много щастие, много любов. От сърцето да ви пожелаваме. Деца да не може да отървете от тях, скандали да не може да отървеш от тях, ма винаги ти си значи мълчиш си, ще малко ще минем. Айде, горчиво! Dead men coming alive. You are my forever youth. You are the one I choose. You
се удари. Разрежете едно голямо парче и го поставете в чинията. Да бъде мястото или си друго. Вече да бъде аз изпитвам на учители и са така загрижни. Смитно и с шепнати сърца да си грижите един за друг. От днес, докато свят съм друг. И сега ще дам първо път на дамите да ни покаже как ще се грижи за твоя съпруг. Мира, може ли да покажеш как ще се грижиш за твоят мил съпруг? Какво? Какво обаче пак ще ми дадеш? Защото в момент само да те кажа, каквото стане челиката за тебе ще бъде да знаеш. И каквото оплескаш, ще го изчисти с успех. Чекай, че бързо го направи. А вие успя ли ти? Сега е момент. Бъдеш днешен и добър какъвто си, също така може супер брутален и агресивен тази вечер. Абсолютно всичко ти е позволи. От звездите, от плясъка, съхраня да е малко по... Не можеш ли... Още по-малко. Аз за родение не мога да го говоря, защото днес нататък всичко може да е твое. Ето ти малко, ето ти всичко, защото моята любов е твоя сега и за винаги. Вие ще кажете ли нещо? По-силно може ли? Ето моето. Страхте с ръцата си, свързвате сърбите си пред всички нас тук, си заклехте във вечна вярност. А сега, хей, сладури, знам, че много обичате тази песен, може да я споделите с мен. Искам да си направите. Ще дойдеш ли с мен? Ще дойдеш ли с мен? Каквото и да стане, винаги ще се държим като едно. Ще дойдеш ли с мен? Каквото и да стане, винаги ще се държим като едно. Ще бъдеш ли там, когато до мен няма никой? Да шепнеш мили думи, когато грозно искам да викам. Ще ме прегърнеш ли силно, за да не ни разделят? Ще бъдеш ли ти стабилна, ако се клатя за кой ли път? Ще бъдеш ли ти на време, дори да знаеш, че аз закъснявам? Ще бъдеш ли ти след мен, дори когато табам на заден? Ще вървиш ли с мен, ако знаеш, че са хиляди мили? Ще лажеш ли ти с мен, ако знаеш, че има хиляди мини? Ще биш ли заедно с мен, ако ми скочат от засада? Участваш ли с мене до край, дори и без награда? Ще се хвърлиш ли, ако пушум лети към мен? Заедно всеки ден. Ще дойдеш ли с мен? Ще дойдеш ли с мен? Ще дойдеш ли с мен?